Добро утро с първите за деня новини по света у нас. Стрелба в центъра на Виена. Загинали са двама души и един нападател. Една от жертвите е починала на място, втората в болница от раните си. Ликвидиран е един от нападателите. Ранени са 14 души, те са в болница. Състоянието на шестима от тях е тежко. Сред пострадалите е полицай. Нападението е извършено в близост до синагога, но за сега не е ясно дали тя е била целта на атаката. Издирва се поне още един заподозрян. Вътрешният министър прикани жителите на австрийската столица да си останат у дома и да избягват от центъра на града. Канцлерът Курц определи нападението като терористично. По повод трагедията във Виена, премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук: изказвам своите най-искрени съболезнования към семействата и близките на загиналите при атаката във Виена. Пожелавам и скорошно възстановяване на ранените. Целият австрийски народ и канцлерът Себастиан Курц имат пълната ни подкрепа. Важно е в такива моменти да бъдем единни и заедно да дадем отпор на насилието и терора, написа българският премиер. Посланникът ни в Австрия, доктор Иван Сираков, каза за БНТ, че няма данни за пострадали българи. Ето какво каза още той. Започва от центъра на града, на Шведен плац, където е синагогата, когато се взривява един от атентаторите с взривен пояс около себе си. Оттам нататък последват с дълги оръжия, което е по-лошо. С дълги оръжия започват стрелби по центъра и бяга. Атентаторите са няколко, не един или двама. Не е установен бройка, но са доста хора. Започват преградни действия от полицията и специалните сили и специалните подразделения Кобра, които заграждат града, но те бягат, защото са по центъра, улички са тесни. Оттам се прехвърлят от Шведен път на Штефан дом. Това е точно в центъра на града, катедралата, след което част от тях бягат към щаб парка и така продължава действията. Абсолютно в момента полицията боли и по телевизията и навсякъде да се избягват всички централни части на града, никой да не посещава, а който е някъде в заведение, ресторант, да влезе вътре и да не излиза въобще навънка. Също и за хората, които живеят в първи вечер, да пазят домовете и да не излизат навънка. Днес е заключителната фаза на президентските избори в Съединените щати. Претендентите за Белия дом са действащия президент и кандидат на републиканците Доналд Тръмп и демократът Джо Байден. Изборния ден следят специалните ни пратеници Цветелина Йорданова и Александър Марков и операторите Атанас Атанасов и Владимир Богдански. Здравейте! Големият ден на изборите в Америка настъпи. Всички гледат към сградата зад нас, Белия дом. Президентът Доналд Тръмп, който до последно обикаляше ключови щати от значение за изборната победа, по информация ще прекара вечерта в Белия дом в Вашингтон. Тръмп заяви три важни неща за тези избори. Иска да научи изборния резултат на трети вечерта или сутринта срещу четвърти. Ще признае резултатите само ако сметне гласуването за легитимно. Ще премахне карантината и осигури ваксина за вируса. Белия дом е ограден с двуметрова ограда, центъра на американската столица, осъмна с сгради, оковани в дъски срещу евентуални протести. Днес всички ще гледат към Флорида и Пенсилвания, двата щата, които се смята, че ще са от решаващо значение за резултата. Първите избирателни секции ще започнат да затварят около 19 часа местно време по източното крайбрежие, а последните ще затворят врати на западното. Първите проекции се очакват в малките часове срещу четвърти, но дали ще има яснота кой води и кой е на път да спечели, е отворен въпрос. Въпрос е дали ще има яснота или неяснотата ще се възцари в Америка. Америка гласува от няколко седмици, но днес е кулминацията на вота, който пандемията преобрази напълно. Вече е ясно, че изборите ще се запомнят с рекордна избирателна активност, след като предварително подадените гласове надхвърлиха 93 милиона или над 66% от всички гласували през 2016 година. Само 5 щата, сред които Тексас, не допуснаха гласуване по пощата, а само в секции за предварително гласуване. Вотът е на фона на нарастващия брой заразени с COVID-19 американци през последните дни. Всеки ден от болестта умираха по 1000 души. Медиите и властите отправиха препоръки как да се гласува безопасно при спазване на хигиенни мерки.
Според избирателната система на Съединените щати, американците гласуват не пряко за президент, а за така наречените електори, които са общо 538. Печели кандидатът, който събере 270 от тях. Всеки щат изпраща определен брой електори в колегията в зависимост от населението си, а те на свой ред избират президента. Право на глас имат 239 милиона американци, но за да подадат бюлетина трябва да са се регистрирали предварително. Да напомним, че днешните избори са не само за президент, но и за представители в Конгреса, а големият въпрос е дали демократите ще успеят да спечелят мнозинство в Сената, в момента доминиран от републиканците. Гласува се също за местни власти, съдии, шерифи, както и на многобройни местни референдуми по най-различни въпроси, като например дали да се узаконят спортните залози в Мериленд. Вице-президентът Джо Байден и съпругата му Джил ще бъдат в Уилмингтън, щата Делауер, където семейството им живее от години. В компанията на кандидатката за вице-президент Камала Харис и съпругът и те ще очакват обявяването на резултатите щат по щат за изхода от битката за Белия дом и за контрола върху Конгреса на Съединените щати. Заедно с медии от целия свят и БНТ ще бъде в Уилмингтън, щата Делауер. Очаквайте включванията ни. И към актуалните данни за разпространението на COVID-19 у нас. 2427 са новите потвърдени случаи на коронавирус в България при направени 7910 PCR теста. Близо 31% са заразените, 2841 души са с COVID в болница, а 180 са в интензивни отделения. Броят на излекуваните за денонощие е 507, починали са 51 души. Към някои ограничения по пътищата в страната днес от 8 часа до 18 ще има ремонт в аварийната лента при 20 км на автомагистрала Тракия в посока Бургас. Движението от 58 до 62 км на автомагистрала Хемус в посока София се осъществява в една лента поради монтиране на ограничителни системи. Бъдете внимателни. Още проверена и актуална информация, както винаги, може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Добро утро, Павлета. Дъждовно утро, но пък по-топло, отколкото вчера. Какво ни очаква днес през деня? Да, добро утро, точно така. По-облачно и дъждовно време днес, но пък и по-високи сутрешни температури. А към следобеда ще има понижение на максималните температури, но подробностите вижте сега в прогнозата.